Незаменим елемент както към декорацията, така и към подаръците са коледните цветя. В България най-предпочитана се оказва коледната звезда. С това цвета е свързана и красива легенда. Тя гласи, че в навечерието на Рождество малко бедно момиченце вървяло тъжно към църквата, защото нямало какво да поднесе на Исус Христос. Спряло до храстите и горчиво заплакало. Сълзите му покапали по листата на един от тях и те се отцветили в червено. Щастливо момиченцето откъснало няколко клончета и ги сложило пред яслата на Исус. Преди да изберем за подарък или украса именно това символично цвете, трябва да знаем какви грижи са му нужни. Коледната звезда е нещо, което в различни условия наистина вире. Имаме клиенти, при които примерно се развиват прекрасно. Отглеждат си ги с години, отцветяват си се за Коледа. Има клиенти, които казват, че са капризни, но за всяко цвете е много претенциозно спрямо мястото, към което ще бъде поставено за бъдеще. Не търпят прекалено топли помещения, отоплителни уреди, които при нас, нали, така, доста често ползваме през зимата, особено когато температурите са ниски. Друго цвете, което свързваме с Коледа у нас, е коледничето, или иначе известно като коледарче, шлумбергер или просто празничен кактус. То също цъфти точно декември месец. Вярва се, че предпазва дома от негативни влияния и зли сили, носи хармония и доброта. Най-известен в цял свят обаче е Илекса. Това растение е познато и в нашата страна, но като джел, самодивски чемшир и бодлива зеленика. То е свещено дърво в християнската култура. Именно венец от джел носил на главата си Христос по време на пришествието. Днес се използва като украса за помещенията и празничната трапеза, като материал за изработване на коледни венчета и дори от време на време вместо елха. Има доста различни разновидности. Може да бъде под формата на клонки, които да седят във ваза, може да бъде растения зелени с малки червени топчета като цъфтеж. При него също характерно е точно това, че цъфти специално за Коледа. И отцветяват тези топченца в червено в месец декември. Цената на коледните цветя е различна в зависимост от големината и деня, в който ще ги вземете. Колкото по-близо са празниците, толкова по-скъпи са. Коледната звезда варира от 4 до 50 лева, а Илекса над 12 лева за клонче.